в случай, че никой не ти го е казал, най-тежките упреци, които ще получиш като майка, ще са от други майки. И то е за всичко. Родих нормално. И какво награда ли чакаш? Родих секцио, т.е. не си родила, а са го извадили. Опа, това шише ли е? Явно не си обичаш детето достатъчно. Работиш? Урод! За какво го направи това дете? Не работиш? Марда, по цял ден вкъщи си почиваш? И това са най-бейсик нещата. Оня ден на една площадка: ама вие на вашето детенце... Аз на моето само безглутен. Братле, детето ми яде изгнили круши от земята. И сега приемам всичко без да ми пука особено, но точно след раждането, докато бях в следродилна депресия, не беше така. Така че това е призив към всички майки. Хора, аз мислех, че се подкрепяме. Окей? В смисъл, бъдете по-добри една към друга. Ние буквално преминаваме през едно и също нещо. Кое е най-шантавото нещо, за което други майки са те опреквали? Кажи ми в коментарите.